Tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Това е Дренцерес Кринтер, спринтер, извинявайте, но забравих, тук марки, автомобили. Ето ви монтаж завършен на въздушни възглавници на Мерцедес Спринтер с дебелина моста 90 мм. Това е много важно. Виждате каква хитра планка сме измислили. Тук какви хитри планки сме измислили нагоре. Само измисляме разни работи да взимаме парите на хората. Обаче, затова пък се получават едни възглавници. Вижте как хубаво стои на помпани, като да не казвам като какво. Нали? И тук и мене ме снимат. Ето погледни. Тук. Това е... Ама погледнете каква джиджа на... Погледнете каква джиджа на път на помощ. Е, погледнем. Направо ти каме, тук мога да се огледам от джантите. Ето, погледнете, малко криво, такова, обаче дотлив се вижда от джантите и да си поискаш, ето такова, Тони. Ето ви тук и блокчето, където е монтирано. Направо това блокче се продава отделно. Ако го искате, цената му е 130 лева. Възглавниците също се продават отделно, 160 до 180 лева. Леле, какви тасове, леле, какво нещо, тая пътна... Леле, отпред и такова бар, отпред и такива, направо викам и пише тук дори с, как пише бе, спринтер ли пише? Спринтер пише. Драги мили, мои съселени, ето да се огледаме у халогена. Ето вижте, направо не се виждаме много, но истината е тази, че тези въздушни възглавници повдигат почти два пъти товароподобността на буса. Единственото, което трябва да знаете за спринтерите е, да ви предупредя за тези, които монтирате, е следното. Тук тези болтове не трябва да се затягат прекалено много, защото те болтове играят само монтажна роля. Те не носят нищо. Нали? Тоест да не се смачка шасито. След което не трябва да се помпи възглавницата повече от 3 атмосфери, 4 атмосфери. Имаме случаи на Мерцедес и спринтери, които напомпили възглавници на 5-6 атмосфери, натовари отгоре 5-6 тона и тук шасито отива. Значи това е преддуп реждение и до следващия клип, до следващите въздушни възглавници, направо викам просто толкова красиво, ма какви ги правят тези работи и къде ги правят в М комплект. До следващия клип. Чао, чао!